шоуто, където участникът се е натрескал предварително. Добър вечер, Любчо. Добър вечер. Иво Танев се казвам. Моля? Иво Танев се казвам. Да, Иво, те не знам го отръска златно. Но е така, разбира се, пуснете бързо телевизора на BTV. Ако имате телевизор, поне, и работи. Имам, разбира се. Тогава какво гледате? Гледам, не знам какво гледам, нещо. Пусни треска за златно. Руски треска за господин Алексов. Пусни треска за златно. Господин Алексов, посоките са 3 за начало. Да. Ориентирате ли съм на се? треска за златно. Пусни. Да. Виждате ли имате лабиринта? Слушам, да. И играйте и спечелете. Изберете. Да. Господин Алексов, Да, слушам ви. искам да играете, не да ме слушате. Играйте. Слушам, играя. Казвайте Има посока. ли? На посока казвайте. Има ли срещу мене? Иво е срещу вас, да. Чува ли? Искам да играете. Иво! Ако не зачепите, прекъсвам удачата и изтегляме друг. Иво, да, чувате? Една посока за начало, господин Алексов. Да, почваме. Почваме. Казвайте. Казвам. Накъде? Наляво, надясно или надолу? Кажи, жена. Надолу. Надолу, добре. Господин Алексов, искам да влезете в час Да. и да играете. Иво, много си симпатичен. Така ли? Много благодаря. Много си хубав. Искам сега да ми кажете нагоре или надолу. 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 Добре, че е съпругата, иначе не ви виждам. Да, питам съпругата, разбира се. Така. Така. Казвайте сега. Къде е? Съпруга на къде? Нагоре. Нагоре. Съпругата ми казва. Наляво или надясно? Казвайте. Къде? Надясно ли? Накъде? Надясно, Иво. Добре, съпругата ви казва пак. Съпругата, да. Само да не сбъркате да кажете на здраво место надясно. Мама. Иво. 605 лева. Сега може да кажете и на здраве. Ти си складур. Ти си ловец.